концерт тази вечер пред храм паметника Александър Невски. Вниманието ни ще бъде насочено към традиционното християнско семейство и християнските ценности. Утре ще бъде проведено и голямо шествие за семейството. Повече за концерта и за това кога започва утре шествието. При нас в студиото архитекта Пламен Амирянов, който е от фондация Нашият дом е България. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Кажете ни сега, какво означава традиционното християнско семейство? Ние се борим за онези идеали, онези ценности, които са извечно вплетени в нашия бит, в нашата култура, в нашата нация. Традиционното християнско семейство, това е семейство от съпруг мъж и съпруга жена, които са благословени от отца чрез църковния брак в единство. И ние устояваме тези ценности, защото смятаме, че наистина това са важните основи, на които да стъпим като едно общество. И предвид, че има друго шествие и друго събитие, което е събитието на Прайда, което за съжаление, за голямо наше съжаление, ще се проведе на връх задушница, ние трябваше да отговорим по мирен начин, разбира се, с мирно шествие протест, за да защитим именно тези наши идеали. Забравили ли сме за християнските ценности и в какви ценности възпитаваме децата си днес? Според мен, да. До някъде сме ги забравили, не всички. Но... Защо? Аз смятам, че живеем в едно време, в което това да отстояваш християнството, волята, аскезата, въздържанието, себевладението, любовта към врага е нещо, което е много трудно постижимо. Всъщност, затова е най-висшият морал християнски, защото ние се молим дори за враговете си. Ние обичаме хората, които не изповядват нашите възгледи и се опитваме по всякакъв начин да им говорим за Христос, който разбира се за нас пътя, спасението и животът. Така че в едно такова време на оскъдняване на ценности, когато грехът се превърна в добродетел, когато имаме нихилизъм, атеизъм, навсякъде анархизъм и непочитане на иерархията, дори в семейството, дори в държавата или в училището, ние искаме да припомним тези завети, свети на нашите предци и бидейки също в навечерието на задушница, отново да се поклоним пред нашите достойни предци, като си спомним техните идеали и завети и да ги припомним на тези, които са ги забравили тази вечер. Кажете ни за това шествие, преди да говорим за концерта, който ще видим тази вечер, но за това шествие утре в колко часа се събирате, къде се събирате и може ли всеки, който има желание да дойде да се присъедини? Разбира се, това е за всички българи, които тачат и ценят високо християнското семейство, традиционното семейство, които са за това, което е праведно, истинно, благословено. И се събираме от 10:30 на площада пред храм паметник Св. Александър Невски, като програмата ще започне към 11 часа с молитва, с проповед, с химна на Република България, с речи, разбира се, и патриотични песни. Държа да кажа, че в такива моменти е важно ние да проявим будност и именно такива ситуации са проверка дали е жива нашата духовна тъкан. Дали имаме достатъчно смелост да устояваме Божието Слово, дали има достатъчно смелост да устояваме нашите идеали, защото винаги може да кажем, и това ще отмине, нали, голяма работа. Не, ние заставаме зад именно нашата вяра и семейството. Не сме съгласни с онези, които проповядват на деца тези свои виждания, които не са ценности, а са обратното. Кажете ни за концерта. До вечера виждаме на снимката зад вас добре познати на всички нас лица. Деси Добрева, Маргарита Хранова, Гуна Иванова. Ще има и още много други, които ще се включат. За голяма наша радост, много известни личности и установили се така изпълнители на голямата сцена ще бъдат с нас Орлин Горанов, Деси Добрева, Маргарита Хранова, Гуна Иванова. Ето, виждаме Стока Багайди, Нели Андреева също, Кобрат Полев също ни подкрепи. Също и известният художник Васил Горанов, който прави много картини, свързани с нашата история на Първо и Второ Българско царство. Така че хората искат да присъстват, искат да устояват и разбира, че това е обща национална кауза, за да съхраним нашето консервативно общество. Можем ли да кажем, че ако вярата ни е приспана, тега трябва да я събудим? И как да я събудим? Точно това се казва. Бъдете будни и трезви. Не спете като другите.
може да се събудим, когато осъзнаем, че именно тези идеали са ни укрепвали през вековете и са ни били ориентир и пътеводна звезда. И винаги по този начин ние имаме пълна свобода, имаме пълна независимост от греха. Имаме права не само като граждани в едно общество, но имаме най-висшето право за наследяване на вечното царство при нашия Господ Иисус Христос. Така че именно това право от другата страна на другото шествие, те не го отстоява това право. Напротив, те завличат хората в една сянка, една тъмнина, която не искаме да изобличим. Какви християнски ценности се изповядват днес и доколко те са се променили през годините в това демократично общество, в което живеем? И точно много е трудно човек да прави мъждество, да се противопостави на изкушението за, да кажем, изневяра, на изкушението за пренаситно задоволяване на желанията на плътта. Точно в християнството това е основното. Ние да сме силни духовно, като не поставяме в центъра плътта, консуматорството, материалното. И по този начин, разбира се, привличаме повече благодат в нашия живот и чрез молитва. Разбира се, първото нещо в нашия живот да бъде молитвата и благодарността. Тогава грижим ли се изобщо за духовния си свят? Трябва да се грижим, защото ние сме, разбира се, в този свят, но има и духовен свят, който около нас. Ние сме по образ и подобие Божие, така че когато спазваме Неговия закон и ние сме най-добрата версия на себе си. Всъщност не всичко, всичко е позволено наистина, но не всичко е полезно за нас. И не всичко води към съзидание. Затова искаме да припомним онези идеали, които водят към съзидание и израстване. Че има правилно, неправилно. Да, има критерии за добро и зло. Ние също сме грешни хора. На цялото това шествие на семейството, ние сме грешни хора. Но осъзнаваме своята греховност и се опитваме да водим праведен живот по нашите сили. Разбира се, чрез тайнствата на църквата, чрез изповед, чрез причастие, чрез всички така воли, които имаме и да се издигаме. А в другия случай, на шествието, на другия прайд, който ще бъде на площад Батенберг, там те изповядват своя грях като нещо абсолютно нормално, изповядват своите възгледи като на нещо, което е дори модерно. Но, за съжаление, това води към опадък на нашето общество. И затова искаме да го кажем. Към финала на нашия разговор, с това ли се опитваме да се преборим, че трябва да има разбиране, а не нещо да се прави само защото е модерно, както вие казахте? Може ли тогава и вярата да стане модерна, за да има все повече хора, които да припознават тези ценности? Да, надявам се. Да стане модерно, човек да е вярващ, човек да обича, човек да не съди, разбира се, да изобличава, да защитава и да въздига онзи, който е паднал. И надявам се да е модерно също и образованието за деца, за всички тези най-висши наши добродетели. Тоест, говоря за образованието в училищата. И като споменавате деца, идват ли много деца на това шествие? Много семейства заедно с децата си? Много, много. Има едно видео, което сме качили от миналите години. Това са наистина стотици семейства. И ще участват деца в този концерт, които имат скетчове. Изповядвайки своята вяра, изповядвайки гордостта, че са българи в тази страна с църква на 1160 години почти. Така че ще бъде концерт-спектакъл с участието на деца. А част по религия трябва ли да има в училище? Споменахте образованието. Абсолютно да. Аз съм твърдо за. В кои класове трябва да бъдат? Първи до четвърти клас или след това, когато сме осъзнати и малко по-големи? Или? Смятам, че трябва да бъде във всички класове. Или за вярата няма възраст, така да кажем. Няма нещо, което да определяме като кога може да започне или кога. Да, в ранната възраст те имат нужда от едни уроци. В напредналата, когато са тинейджери, имат нужда от други съвети. Защото това са най-тежките години, според мен, между 14 и 18, когато вече пубертета да си казва своята дума и трябва да има точно това въздържание. Те да не се впускат във всичко, което лети и уж се яде, а напротив, да бягат от тези изкушения. Наркотиците в момента, райския газ, това ни залива и ние да правим също кампания с цел това да стане абсолютно осъдително и с тежки присъди. Колко часа започва концерта тази вечер? От 19:30. Каним всички пред
пред храм Свети Александър Невски. Благодарим ви много за този разговор. Благодаря и аз.